Здравейте, здравейте, приятели на Атоми! Отново сме заедно с следващия въпрос и следващият отговор относно продуктите и бизнесът Атоми. За днес въпросът е следният. Каква е цената на комплекта против акне Атоми? Акне Експерт се казва комплекта. Цената му е 57 евро. Това е отговора. Говорим за този комплект Акне Експерт. Не е достъпен на европейската платформа, но можем да го доставяме на всеки, който иска да го има този комплект на тази стойност. Тази цена всъщност 57 евро. 4 продукта има в самия комплект, от които най-важният е този Spot Solution се казва. Това е като ампула, нали, и се нанася директно върху пъпките, нали, за бързо решение, но цялостният комплект дава изключителни резултати и, както виждате, цената е много достъпна. Това е 2-3 пъти по-ниска цена от всичко, което ви предлагат на аптеката. От една страна е много по-неефикасно, той, което купувате от аптеката, от друга страна е доста скъпичко. Докато при нас нещата функционират и са на достъпна цена. 57 евро е. Има много хора, които се борят с подобни проблеми на акне и малко ще разширят темата, защото от практиката имаме много примери на колеги и други хора, които споделят опит с Акне Експерт, нали, с този комплект. Но трябва да бъде грижата и вътрешна. Като казвам, трябва да бъде вътрешна, трябва да се ограничат някои храни. Хората го знаят, някои го правят, някои не се ограничават. Но ако вземате още 3 продукта на Атоми, това е на първо място пробиотика. За хора, които имат проблем с акнето, е поне този продукт. Виждате как изглежда. 10 щама има в този пробиотик. За 2 месеца е и цената му е 29 евро и 50 цента. Супер достъпна цена за толкова високо качество пробиотик. Помага на хора, които се борят с акне. Подобрите ли стомашната микрофлора, резултати има веднага. След това е омега-3 Атоми. Нали, за 3 месеца е 22 евро и 50 цента е цената му. И продукта звезда, Хемохим. Тези 3 продукта, ако включите в ежедневната си диета, рутина, акнето ще го преборите много бързо. Така че трябва да бъде двустранно. И отвътре, и отвънка с Акне Експерт системата. 4 продукта за почистване. Това е за днес. Ако имате въпроси, задавайте и ще помагаме с каквото можем. Хубав ден на всички! Чао!